И здравейте, хора! Аз съм EnderPro.bg и това е моят първият урок, в който един мой приятел ме предизвика да направя урок, в който урок включва как правим редстоун врата. Моят модел е малко по-скрит. За къщата направих това само единствено заради лампата, която ще ви покажа как може да се получи по моят начин. И нека влезем в къщата. И това е авариен изход за спешни неща. Само да го хвърлим в лавата. Това няма да гледаме. Защо не го хвърлих точно сега? Няма да гледаме. И нека убием скелетите и да започваме. Нека да започнем с разглеждането след минутка. И нека да започваме. Първата част, която ще ви разясня, е как се получава. Първо трябва да покопаем малко тук. Ето пистените. Само това искам да разкопая. Извинете ме. Така. Първата част, която ще ви покажа, е ето тази. Значи, където ви е вратата, примерно, вратата ви сочи напред и назад. Това е вратата назад, а това е напред. И го слагате 6 редстоун напред и назад, така. И отстрани копаете две букчета. 1, 2 и 1. Така свързвате редстоун и слагате редстоун торч. Над него някакъв солиден блок. Аз предпочитам сен, защото заради системата ми може и гласно да служите отгоре редстоун. Слагате пистънът. Чакайте да вляза малко тук. Пред торча. Но мен ми се развали, защото така исках. И на мен много ми се развали. Нека да се пробваме да не се разваля. Да се пробваме. И се пробвахме. Така, редстоунът се получава ето тази система, слагате 3 нагоре. Да не забравяме букчетата. И също наричам на другата страна. И се покривате. Аз не предпочитам да заблокирате това, затова аз така и си го покривате и слагате, само да махна редстоуните пистъните и слагате такива pleasure плейти и аз така ще си го покривам, както се покривам обикновено, защото обичам да ми бъде половината, защото обичам да ми бъде скрито. И така, нека да излезем да ви покажа системата. Лампите не трябва да са включени при по-точно лампите. Включена е и редстоун системата ви се разваля за врата. Аз може да си направите къщата както си поискате, но аз съм ви показал скрито. Ето. Направил съм го много просто и сега ще ви покажа набързо. Слухайте такива редстоун системи, в дупката. Примерно може така, или пък едно тук, едно така, като кръста на Хитлер. И всяко бит трябва да е по едно. Примерно. Само да вляза и да го таковам. Ето, готови сте. Само леко ще сменя. Така
така посоката. И ето как се е получило. Изцяло от къщата, ето как ви се е получило. Ще спра клипът за малко, защото искам да погледна малко Еврофутбол. И ще ви обясня. Нищо не стана, нищо обикновено. Според мен, като направите, всички пистени трябва да са по-отделно. Не може ето така, защото виждате, тук се променя посоката на рисунъците, трябва да бъде право. Не може ето така, защото пак се променя. Не може нито така, защото ето тази посока се променя. И разбрахте защо е така. По едно. И сигурно се чудите, защо точно тук е празно. Защото ето тук съм избрал. Примерно, чакайте. Чудите се, защо тук е твърде светло. Добре, като искате да бъде светло. Чакайте, извините ми за минутка. Ето. По-хубаво да го свършите така да бъде по-бледо. Вие си избирате, но това е по-лесен начин. Така, изкарвате си го така, свързвате си, примерно, така, няма да стане, ще стане пак, но аз така си избирам, така може да стане, но пак е по-удобно, само искам да пробвам с 3, с трите такива, с тези няма нищо да стане. Ето, виждате как се получава и общо взето това е. Затова и там си измислите примерно, чакайте само това да щупя. Да, всички се. Какво друго да ви разкажа? Да правите си примерно това стъпалца. Примерно избирате си, знаете. Примерно избирате си бутона да бъде тук. Ето тези неща не са излишни, защото ето така може. Чакайте. И така може. Само така искам да бъде по-подреден, да не бъде разхвърлено. Ето така. И надолу се продължавате. И примерно искате да бъде ръчката ето тук. Много просто. Просто ето от тук. Много просто. Ето от и тук. Смените посоката на тук и след това са по земята, слагате едно бълче тук и се комбинирате там. Много е просто и за другата страна. Така, за другата страна много сложно. Не е много сложно. Просто комбинирате, както тези двете са комбинирани, примерно не така. Да. Добре. Така, майка ми баща ми са умреха за по-тихо. И пак ще си говоря нормално. Само ще приближавам микрофона така, ако се чува. Не, това е. Свързвате си ги по ваш избор. И това е системата, която аз измислих. То не е система, може и по друг начин да се направи. Ако искате лампи да ви вършат работа, на мене не ме вършат работа, затова не си правя да си хабя редстоуна. И тук съм във видеото, мога да ви покажа моят сервайвър свет. И ще се върна пак, като стигна до него. И не се е прецакал. Чакайте да видим. Пак се прецакал ли се? Ето така се прецаква. И ето. Видяхте защо се прецаква.
видяхте защо ще прецакваме и ще се видим в моят сервер свет за малко интро. Ще се видим за малко интро. И това е моят сервер свет. Горе не е довършен. Горе не е довършен покривът. Навлягам на микрофона. Сигурно се чудите защо само така. Так се личи често от покрива. С това ще представя, но още не съм сигурен как ще я направя. Сигурно се чудите защо нямам така. Защото бях умрял няколко пъти. 3 пъти от мобове. Един път бях паднал от високо. Да, така. Вау. За първи път вали в Майнкрафт. Това е удивително. Трябва да напълня кофата. И това е къщата, това е флоето. Тук има така крафтинг тибъл. Тук има печки, този чест има желязо и въглища. Това е редстоун. Добре. Това е редстоун, който намерих от вещица. А това там са листа. Мога да ви покажа. Няма голяма разлика. Общо взето. Горе са ми честовете. Това е честото с разни. В момента такива тикви, яйца. Питате защо има много яйца. Има майл с тъмни такива дървета. Има так вече. Има почти всички дървета. Само джунгловата ми стана. Тук крафтирани неща от дърво. Каблстоун. Не е точно, защото бях взел много каблстоун за да правя печки. Sugarcane има много, даже не съм го убрал. Тук дърт. И тук кожа. Вълна и знаешка кожа. Храна. Има много стакове, защото бях убивал много крави. Пилета такива ябълки. Стоун. И измерите ще ги пак. Много се моля за извинение. Сетих се какво мога да направя. Само ми трябва едно бокче. Айде да взема едно от тук. Добре. Къде си? Къде съм да мене? Нямате. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви харесва видеото и за редствен нарушите. Наистина се надявам и съжалявам за картината, която виждате на живо. Съжалявам, защото тук в моят Майнкрафт, новият компютър не е същата картина. Искам се да направя тест. Да се ползват настройките. Видео настройки и графика бърза. Дали, ако така ви е харесало, мога да играя на такава графика. Всъщност така ми похаресват тези листа, но не са ми... Трябва да са... Много ми кефят такива от красивата графика, за да са прозрачни. Особено на базовите дървите, това не ми харесват и мисля наистина тази чест, давам честна мъжка дума
за спиране на този клип и в другия клип ще направя уреди на кораб, който да е скрито. И да, очаквайте новият клип след ден, 2, 3 и довиждане! Приятен ден, приятни мачове на Евро 2016.